Привет и добре дошли в първото ми видео есе. Имам от доста време нуждата просто така да пояпвам и да видя дали всъщност съм луда за това, че някои неща просто не стоят окей с мен и с начина, по който разсъждавам. Искам да споделя опита си с вас. Идеята може би да се свържем на някакво по-дълбоко ниво. Как ме дразни този контакт? Така ще си държа ръката през цялото време. Идеята на това, че е видео есе е защото ето тук, както виждате, съм си написала един огромен реферат, който, ако си чудите защо гледам надолу, е защото си подпомагам с реално гениалните мисли, които са ми дошли, които, искам да споделя с вас. Наскоро имах една ситуация в моя живот, за която събирах страшно дълго време смелост. Направих едно конкретно действие, ричаутнах към определен човек и нямаше резултата, който очаквах. Не се случи това, което може би се надявах да се случи и може би е моя грешка, че изобщо имах очакванията, че нещо ще излезе от това, което направих. В крайна сметка, резултата, за който говоря, е, че бях леко унижена. Човека срещу мен може би не ме разбра. Може би аз не се изразих добре, но в крайна сметка просто не беше красива ситуация. Не беше готино, не се случиха нещата по възможно най-оптималния начин. И аз като контрол фрика, който съм, трябва да приема, че имам контрол над реакциите на хората, колкото и да ми е трудно. Но в крайна сметка някакси се почувствах неразбрана. Точно защото за мен тази ситуация, която исках да дискутирам с този човек, за мен беше останала недоизяснена от миналото. И някакси търсех една близост, която така и не получих. И аз години наред съм си удряла главата и съм се чудила добре защо тази ситуация не ме пуска. И в крайна сметка, това, което успях да разбера, е, че причината, преди която не ме е пускала тази ситуация, е точно защото аз съм се чувствала все едно не съм направила достатъчно. И сега вече, като направих абсолютно всичко вече, което съм могла да направя, а именно да пиша на този човек, почувствах едно освобождаване. Една такова чувство, все едно отдъхнах си. Да знам, че вече съм направила абсолютно всичко, което наистина е било в моя контрол. Но това не променя факта, че за мен този човек се отнесе много лошо. И вярвам, че на теб ти се е случвало някой да се отнася лошо с теб. И най-вероятно и ти си споделял след това на близките ти, луд ли съм? И аз направих точно това. Аз споделих на всеки, на който можех да се сетя. Изкоментирах темата дори с терапевта ми. Извадих доказателствата. И всички ми казаха едно и също, то е именно това, че съм направила всичко, което съм могла да направя. И просто един човек, ако не иска да комуникира с теб, той няма да комуникира с теб. Каквито и оправдания да се казват, ако един човек не иска да има нещо свързано с теб, той няма. Каквото и да направиш, просто няма да стане. Но на мен някакси това не ми беше достатъчно. Защото много е ясно това. Много е ясно, че очевидно този човек не е искал да разговаря с мен. Очевидно е това. Но нещо ми липсваше в цялата тази ситуация. И реших да споделя на майка ми. Аз по принцип гледам да не споделя много на родителите ми, защото искам така да съм независима. Като цяло имам проблем с това да търся съвет от хората, защото обичам да намирам решението сама. Може би защото много пъти са се подигравали с доверието ми, когато съм споделяла нещо. Споделих на майка ми, тя просто ме погледна ето по този начин. Все едно беше объркана, защо мен това нещо ме наранява и тя беше така, като Ани, ти не виждаш ли, че този човек просто не те разбира. Той просто не може да схване какво му говориш. И в момента, в който чух тези думи, кликна ми точно този израз, именно защото като прочетох след тези думи отново чата, отново начина, по който този човек ми е говорил, прочетох някакви други неща, които сме си писали и аз съм така, като то наистина не е толкова дип. Не е това, което аз си го представях, че наистина просто човека не може да схване какво му говоря. Може би точно и това е причината нещата да са останали недоизговорени, защото никога е нямало да намерим общ език, да намерим път един към друг. Не възприемаме нещата по един и същи начин и за мен нещата са много по-дълбоки, а този човек ги гледа много по-повърхностно. И всъщност, наистина, когато погледнах цялата ситуация точно от тази гледна точка, просто аз съм имала тотално различна представа за този човек от това, което е наистина и съм го изкарала този човек като най-невероятният човек и едва ли не аз съм била най-лошата. Когато тази илюзия изведнъж така просто ми се щупи, бях така като вау!
Колко много всъщност съм пропускала наистина. И мисля, че много често хората това го правим. Мисля, че много често хората такива сме като да, този човек е най-прекрасният човек и това, че той ме отхвърлил, значи, че аз съм най-отвратителният човек. Ами не. Понякога причините не са толкова от теб, не са толкова от мен. Понякога мисля, че сме прекалено груби дори със себе си, сме прекалено критични и че не си даваме валидация на нашата гледна точка. Понякога наистина може да дадем абсолютно всичко от себе си. За човек, за работа, за приятелство, за абсолютно всичко. Може да дадем абсолютно всичко от себе си за дадена ситуация, но тя просто да не се получава, защото не е ситуацията за нас, не може да ни събере нас като хора. Капацитета на ситуацията не може да ни побере. Ние сме по-големи от това нещо. И има къде много повече да дадем. Забелязвали ли сте наистина както се вкопчиш в една идея и толкова много искаш да се получи, тя толкова много не се получава. И момент, в който най-накрая я пуснеш идеята за човека, за работата, за мечтите ти и така нататък, най-накрая я пуснеш и тогава някак си просто привличаш нещо много по-голямо, много по-добро, много по-качествено от това, което си представял. И именно е това, защото се подценяваш, защото не мислиш, че заслужаваш по-добро и затова продължаваш да натискаш в някакви минали неща, които видимо ти, ако помислиш, ти вътрешно в себе си го усещаш, че не е за теб. И просто трябва да ги пуснеш вече. И това е. Прекарала съм прекалено дълго време от живота си в това да си казвам колко не ставам, колко не заслужавам и колко трябва да се върна към този, който ме е отхвърлил и трябва да се върна и да му кажа, виж ме колко съм добре. Не, няма смисъл това доказване. Това е болна амбиция. Тази болна амбиция в някакъв момент започва да те кара да се чувстваш неразбран. Аз така си казвам нещата. Добре, аз правя всичко възможно, но просто нещо не се получава и започваш да се чувстваш неразбран, отритнат, недостатъчен. Влизаш в една такава дупка, в която си, добре, какво грешно направих? Конкретно за взаимоотношенията с хора, ако ти се почувства някога отхвърлен и си искал след това да се докаже на този човек колко много можеш ти, колко много можеш да дадеш. Понякога хората, колкото и трудно това нещо, защото на мен ми е много трудно това нещо да го асимилирам, понякога хората ги мързи наистина да се замислят, защото аз съм убедена, че това видео ще намери хора, които се опитват малко или много винаги да гледат гледна точка и на отсрещната страна, защото иначе няма да ви попадне, ако не сте такива. Има хора, които не го правят това. Да, знам, че е много трудно за приемане, знам, че е много трудно да осъзнаеш, че има хора, които просто не се занимават, които просто не ги интересува твоята гледна точка. Не им пука. Те се интересуват единствено и само от тях и са си в техния балон и с такива като това нещо не ме кара да се чувствам добре и най-адекватното нещо е просто да зарежа този човек и съм такъв като да, в смисъл, той не заслужава по никакъв начин да му се обясни, защото някои хора наистина не им влиза в главата, че зрелите, емоционално интелигентни хора обичат да изговарят нещата помежду си. Истината е, че има такива хора, които дори не знаят какво значи зрял разговор. Тяхната реакция не те определя. Това също знам, че е така едно хапче, което е трудно да се преглътне, защото наистина това, че понякога някой се отнася лошо с теб, не те прави лош човек. Не значи, че ти заслужаваш лошо в живота ти. Реакцията на хората спрямо това ти какъв човек си, не винаги е право пропорционална на истината за теб си, за това ти как се възприемаш. И понякога, ако си лошия герой в историята на някого, неговата истина е субективна. Може би не си заслужава да прекарваш толкова голяма част от времето ти и енергията ти, опитвайки се да разбереш другите, преди да си се попитал сам как си. И теб това как те накара да се почувстваш? Как те накара да се почувстваш някой да се отнесе лошо с теб? Защото има хора, които имат силно усещане за аз. Те знаят много добре кои са, какво искат от живота и те са малко по-твърдоглави от друга страна, малко по-трудно приемат критика, трудно приемат чуждо мнение. Точно защото те са уверени в това, че преценката им за тях самите е правилна. И на тези хора, ако някой се отнесе лошо с тях, те ще такива като този човек е тъп и гаден и не струва. Не съм аз лошия. Но от другата страна има друг тип хора,
a.k.a. мен, аз спадам към тази категория, в която аз нямам много ясна представа все още за себе си. Какво искам, какви са ми силните качества, какви са ми истински лошите качества, кои от мненията ми са на базата на това какво другите са ми казвали за мен, кое мнение за мен си идва от мен самата, от мен вътрешно и аз съм убедена, че аз съм Хикс, Y и Z. Концепцията за това, за моя аз е много несигурна и нестабилна. И това, нали, води със себе си. И това, че имам ниско самочувствие, например, и не съм особено уверена. От гледна точка, наистина, за страшно много от моите позитиви. Много по-лесно ми е да посоча къде са ми негативните черти, пред това да посоча къде са ми добрите черти. И мога да изредя много повече лоши неща за себе си. Някакси супер много съм задълбала в лошото, което съм аз, и не съм отделила никога толкова време да кажа и добрите неща. Кои ти си като мен, то много добре знаеш какво е усещането някой се отнесе лош с теб, ти се отнесеш лошо с него обратно, той се почувства лошо обратно и ти се чувстваш лошо, защото той се почувства лошо, как ти да е. Разбирам какво имам предвид. Това, което имам предвид, obviously, е, че става една верижна реакция, но не си ти бил провокатора за нея, но никога не можеш да си дадеш кредит за това, че не си бил провокатора. И обръщаш всичко на себе си за това, ти как си виновен наистина. И прекарвам толкова време от живота си, търсейки вината в себе си, и най-накрая, след толкова години, благодарение на това малко действие да пиша на Хикс човека, аз успях да стигна до заключението, че вината не е изцяло моя. Вината не е изцяло и твоя. Разбира се, сега, нали, да не отиваме толкова много в ролята на съдници на другите хора. Не, изобщо не ми е това мисълта. А по-скоро, да, разбира се, трябва да рефлектираш на твоите собствени действия. Къде избърка, какво можеш да направиш по-добре, как би се радвал да постъпиш следващия път и да си съзнателен за това, когато се появи отново подобна ситуация в живота ти, и наистина да си фокусиран върху това да се подобряваш, но не да се критикуваш. Не искай да бъдеш толкова критичен към себе си, защото тази нужда да си супер съзнателен за твоите грешки, но да не си съзнателен за твоите чувства и емоции, води до едно дълбоко чувство на вина, което ти пречи просто да реализираш потенциала си, такъв какъвто е. Най-правилната тактика може би е да бъдеш искрен и да си кажеш: да, аз също постъпих така и така, но ако си истински най-добър приятел, ти можеш да бъдеш обективен и да се опиташ да разбереш и твоята гледна точка. И да си зададеш въпроса: добре, мен провокира ли ме нещо? Аз защо го направих това? А този човек наистина ли е толкова невиден, колкото го изкарвам? Този човек наистина ли е тази перфектна романтизирана версия, която аз изкарам в моята глава? Но не можеш да прекараш целия си живот, самообичувайки се за грешките ти, а никога да не бъдеш истински приятел на себе си и да бъдеш обективен и да погледнеш и двете гледни точки. Буквално есенцията на това, което казваме, е да имаш малко емпатия към себе си. Ако и ти като мен премисляш страшно много нещата, но за капак на това не само премисляш и главата ти ще гръмне, обаче и тук го усещаш страшно много и ревееш, ядосваш се и не можеш да си намериш място от емоции, просто всичко е и така. Когато имаш някакви затруднения в живота и на абсолютно всеки фронт усещаш нещата по 100. Аз много се филмирам. Може от нещо супер малко да отида в някаква страшно голяма крайност. Много тревожен човек съм и не дай си Боже някой да ми напише съобщение, в което да няма емоджи, което по принцип би използвал този човек. И аз съм така, като: Боже Господи, какво ще правя сега? Ето да, този човек ме мрази, този човек не иска просто повече да си комуникира с мен и аз мога да отида в някаква дупка, връщайки се в детството ми, където за пореден път някой почва малко по малко да става студен към мен и да се отдръпва и да иска да ме изостави просто. И съм така, като: нали, аз не мога да си поема въздух от себе си понякога. Но също време, докато съм щастлива, нали, съм много щастлива, но дали наистина си заслужава? Не знам. Но има хора, които обаче изобщо не са така, има хора, които не се тревожат и има някои хора, които дори просто са повърхностни. И на мен това е много трудно да го приема. Много ми е трудно да го приема, но мисля, че с съзряването ми и израстването ми като човек трябва просто да призная, че на някои хора наистина не им се задълбава толкова. Като им е тъжно нещо, предпочитат да не мислят за това, да си пуснат телевизора и изобщо да не се опитват да разчопкат тая емоция откъде идва. Което за мен е глупаво и честно казано тези хора в дългосрочен план не мисля, че биха живяли по-добър живот от мен и теб, а като хора, които се опитваме да видим откъде е първоизточника на нещата, да видим защо се чувстваме по начина, по който се чувстваме. Но все пак не можем да имаме очаквания,
че ако ние в хикс ситуация бихме дали емпатия и близост и разговор на човека, че този човек същия би направил същото за нас, само защото ние видно това искаме. Да, тъпо е. Тъпо е, че наистина съществува такова нещо, като никой не ти е длъжен. За мен това е изключително смотано изказване. Колко по-качествен живот живееш, когато някакси се държиш тъпо с хората, просто защото не си им длъжен. То даже не е чувство на дълг, а то идва до това дали си добър човек. Може би защото аз, някой мен ме помоли за разговор, за каквото и да ме помоли някой друг човек, аз бих откликнала от добра воля, а не защото се чувствам длъжна да го направя. Но на някои хора това не е така. Те са такива като, той какво ме занимава? Той защо иска в момента да говорим? Това е досадно. Нека да си говорим за това кой какво яде днес. Но не ти е нужно хората да те разберат. Вярвам, че това, което може би истински се нуждаеш в този момент, дори не е толкова този разговор с човека, колкото ти сам да си обърнеш внимание. Когато прекалено много се фокусираме върху другите, а не върху нас самите, ние започваме да се чувстваме много нещастни. И то именно заради това. Защото ние даваме нещо, което не е поискано от нас. Даваме цялата си енергия, даваме цялото си време, валидация, ресурси, комплименти, всичко, дето имаме, го даваме, без то да е поискано, без човека видно да демонстрира, че има нужда от това нещо, без да е благодарен за него и после се чудим защо сме недоволни. Ами, видно е, че този човек, след като по никакъв начин дори не ти валидира усилията, той не иска да комуникира с теб. Може би трябва понякога да четем между редовете и да пускаме по-лесно нещата. Последно време се замислим как е хубаво да имаме някои части от характера, които да запазим за себе си. И тук нямам предвид да се правим на някакви, които не сме. Изобщо не ми е това идеята, а по-скоро да спреш да се обясняваш на хора, които нямат капацитета да те разберат. Някакси аз като видя емоционален, чувствителен човек или като си поговориш с някой, ти виждаш. Той разбира ли ти шегите, ако примерно имаш някакъв по-черен хумор, по-грубоватичък, дали той се чувства окей или не с него. И ако разсъждаваш достатъчно, можеш да стигнеш много бързо и лесно до заключенията, кое с този човек не е окей да се прави и кое е окей да се прави, а това е именно, че за уважението на границите на един човек са необходими поне двама души. Единият трябва да има границите, другият трябва да ги разбира и да ги уважава. И точно заради това се опитвам да кажа, че няма нужда да се обясняваш на някой, който дори не знае какво значи граница понякога. В смисъл, има такива хора, които не знаят къде се намират наистина. Като ги питат кой има любимият цвят на гаджето, те дори не му знаят рождения ден, камо ли любимият цвят. Някакси няма смисъл да се обясняваш на такъв тип хора и е добре да ги преценяваш. Не е нужно да получаваш някой как да те разбира. Ако е твой човек, той ще те разбере и без да му обясняваш. Да не говорим, че пак се стига до това с какви хора се заобикаляш. Защото аз, ако видя някой човек, че е емоционален и чувствителен, на мен не ми е нужно да ми дават гайд как да се отнасям с емоциите му, за да знам някакси какъв да ми е буквално базовия човешки подход към него. Но все пак знам, че искаш толкова добре да разбереш хората и аз искам толкова добре да разбера хората, защото може би никой не се е интересувал искрено от нас. Никой не се е интересувал искрено от твоето мнение и от твоята чувствителност, от твоята емоционалност, от твоя интелект. И затова искаш да дадеш на хората отношението, което никога не си получавал. Което е тъжно. Тъжно е, защото очакваш хората да имат такт и усет към теб, когато ти сам нямаш такт и усет към твоите собствени емоции и не можеш да ги регулираш така, както ти би искал. Но се стараеш същевременно да му регулираш и да имаш усет към емоциите на другите хора. Това за мен лично е нелогично, но съм виновна, че съм го правила много пъти. Много пъти аз съм се опитвала да получавам хората. Ето сега в момента излей си емоцията. И има хора, които са по-дистанцирани от емоциите си и не им става готино, като си ги излеят. И това не работи за тях, но работи за мен. Просто аз трябва да го ембресна за себе си. Трябва да съм така, като окей, добре, това работи за мен и може би е добре да продължа да го прилагам за мен, за себе си, а не да казвам на другите, ето вижте, направете това, което и аз правя. Не, аз не съм отделила достатъчно време, усилия и енергия да разбера себе си, да разбера моите ценности, виждания и гледни точки, а се да я обяснявам на другите какво трябва да правят и как трябва да го правят и защо трябва да го правят. Това е арогантно. Това е арогантно и ако ти го правиш, знай, че влизаш в една роля на спасител,
която всъщност повечето пъти оставаш неразбран, защото никой човек не иска да го спасяваш. Повечето хора предпочитат да знаят, че заслугите са им техни собствени за успеха, израстването, през които преминават, а не за това, че някой друг ги е изкарал от някъде. И колкото е да е тъпо това и да звучи се едно си неблагодарен, нали, някакво аз ти помогнах, аз ти показах как се прави X, Y и Z и ти си такъв, като всичко е моя заслуга, ами да, хората са понякога са неблагодарни и то не е заради друго, ами защото замисли се ти примерно. Да, може майка ти, като си бил дете, да те е записала на уроци по рисуване и ти какво, ако се научиш да рисуваш, ще искаш ли да кажеш на майка ти, че благодарение на нея си се научи да рисуваш? Може би да, но същевременно усилията наистина ти си ги приложил. Някак си не може да помогнеш на човек, ако той сам не иска да си помогне. И не може да му се ядосваш, ако той не иска да си помогне, защото това е неговия живот. Не е твой живот. Имам чувство, че започвам да ставам малко груба и това е защото съм груба към себе си в момента. Не е нищо лично. Ядосвам си се на себе си, аз наистина колко пъти съм се опитвала да давам всичко от себе си, когато то просто не е било поискано. И просто човека не го е оценил, може би защото той някакси, ако не разчиташ добре човека и му даваш наистина от нещата, които ти би искал да получаваш и той не реагира по начин, по който ти би реагирал, е напълно логично да се почувстват и двете страни някакси, този малко ми навлиза в личното пространство, ти си такъв като то нещо не ме уважава как трябва. Това е нормално. Нормално е, но и да, точно заради мискомуникация и липса на самочувствие наистина, защото това да толкова голяма част от ежедневието си да прекарваш в наливайки енергия в останалите, а не да наливаш в себе си, ти оставаш една празна каничка в края на деня и си жаден и се чудиш защо си жаден. Ами защото не си пил ти от твоята каничка, си дава на другите хора, които вече имат каничка и те могат да отидат да си я напълнят. Дай си я тая енергия на себе си, дай си я тая водичка, тая каничка, дай си я на себе си, тя е твоята си каничка. И виж как тогава ще можеш да се заобикаляш с други хора, които също си имат тяхната каничка и те също са щастливи за това, че се чувстват пълноценни като хора. Защото замисля ли се как когато твоята каничка е празна, се запознаеш с други хора, чиято каничка е празна и се гледате такива сте като напълни ми каничката. Няма как да стане. А когато си с пълна каничка, колко по-хубави неща и преживявания и хора около теб привличаш, когато наистина се чувстваш пълноценен като човек и колко по-силно можеш да обичаш. По този начин, когато си даваш на себе си, ще спреш да привличаш някакви емоционални инвалиди. Няма да има нужда да се срещаш с хора, на които да обясняваш нуждите си. Те просто ще те разбират. Те просто ще са отражение на теб. И отново се връщам към това, защото в моята глава винаги някакси точно защото аз съм с това вярване, че ти привличаш това, което си. Но това може да бъде точно и така грешно разбрано, че ако си привлякал лош човек, ти си бил лош човек тогава, а то по-скоро имал си някакви уроци за научаване и ще си биеш главата и ще си чупиш каничката, докато не се научиш. И след това вече, като се научиш, ще можеш да си напълниш каничката с хубава, чиста и прясна вода. Но твоята си каничка не се променя. Променя се съдържанието й и съдържанието й се променя на база това ти с какви хора общуваш в момента и с какви хора избираш да общуваш. Но отново, каничката сама по себе си не се е променила. Майко, направо от толкова време не съм говорила толкова продължително и ми е много приятно в момента, честно казвам, че си бърборим. Така приятно. Искам също така малко повече да наблегна сега отново на чувството за вина. Отскоро започнах, както споменах вече, да ходя на психолог и имахме една много интересна терапия, едно много интересно упражнение, в което направихме връзка с вътрешното ми дете. И аз осъзнах, че от много малка се чувствам отговорна и виновна за чувствата на другите хора. И това упражнение, което направихме с моята терапевтка, ми отвори очите за това как някои неща не са моя вина. И сега ви давам един пример за какво нещо става на въпрос, което на мен ми беше оставило такъв отпечатък. Така си го представете. Вие сте на гости и майката на детето, на което сте на гости, се опитва да сготви някаква храна. И майката по принцип много хубаво готви, но когато ти си там, ти си чувал как тази майка толкова добре готви, но когато ти си отишъл там и тя е направила най-гадното нещо за ядене на света и ти не си могъл да го изразиш, защото ти си се почувствал виновен. Мисля, как така изведнъж аз се появявам и ти почнеш да готвиш гадно. Трябва аз да съм виновна. Не си му бил в ръцете на този човек. Не си виновен за това, че той е сготвил гадно ядене. Не си просто. Но може да се почувстваш така и е напълно логично, защото това значи, че имаш сензитивна душа. Аз тогава съм била така, като да, аз в момента трябва да го изям това ядене, защото
съм виновна. И го заслужавам. Заслужавам да изям гадното ядене, защото е направено в мое присъствие. Не го заслужаваш да изядеш гадното ядене. Заслужаваш да станеш, да си направиш ядене и да се погрижиш за себе си. Това е. Не заслужаваш да носиш на гърба си грешки, които не са твои. Може би всъщност най-трудното нещо за признаване е това, че манджата наистина е била кофти. Защото хората не искаме да си признаваме, че сме били в среда с кофти хора. Гадно е, защото някакво как си могъл да си го позволиш това? Как си могъл да си бил в среда с кофти хора? И понякога и социалните мрежи ни учат да даваме винаги шансове на хората и че всеки има история и така нататък и така нататък. Ами да, всеки има история, но понякога си кофти. И ти може аз да ти помагам да изкарвам лошата и кофти страна в теб, и ти да ми помагаш аз да изкарвам лошата и кофти страна в себе си, но някакси не е зряло да казваш на всеки, че ама и той е човек, ама и той носи историята си. По-зряло е според мен, ако гаджето ти е изневерило, да не кажеш, ама той имаше проблеми с майка си и беше изоставен от баща си и не е имал стабилно семейство около себе си, виждате как си изневеряват. Да, това е валидно. Но по-валидното всъщност е да кажеш, и аз също имам проблеми с майка си, и аз също имам проблеми с баща си, но не съм изневерил. Колко други хора по света, всеки, дори с най-прекрасните родители, дори това да са ти прекалено прекрасни родителите, пак остава някаква травма в теб. Абсолютно всеки, независимо от какъв бекграунд идва, има проблеми, малко или много семейни травми, детски травми, някакви травми просто. И това не е оправдание. Не е. Да, дава обяснение, но не го оправдава действието. По абсолютно същия начин, абсолютно всички филми за серийни убийци действат на този принцип. Опитват се да ни обяснат, че да, този човек има много гадно минало и детство и се опитват да ни накарат да му симпатизираме и ние в някакъв момент започваме, но това не го прави по-малко кофти човек. Отново да се върна на примера с изневярата. Може би, да, той наистина е имал проблеми с майка си, но кой не е имал проблеми с майка си? И не е логично да кажеш, че ти си имал вина в ситуацията. От гледна точка на това, че може би аз не съм била достатъчно красива, не ми се е правило секс достатъчно и така нататък. А по-скоро да си такъв като, всъщност, моята гледна точка е, че на мен ми се правеше секс, просто не ми се правеше секс с човек, който харесва снимките на порноактриси. Някакси това не е, може би, най-оптималната ситуация, в която аз се чувствам много предразположена към това да съм отпусната в неговата компания. Тук говоря за абсолютно всеки, който са го предавали по някакъв начин. Изневярата просто е универсалния пример, който може би всеки по един или по друг начин или е изневерявал или са му изневерявали. Тук е момента да кажа, ако ти имаш някакъв въпрос, нещо те мъчи и се интересуваш от моята гледна точка или просто искаш да си го излееш някъде, можеш в формата, която съм сложила в описанието, да напишеш твоя проблем и ще го обсъдим в следващия епизод на моите видеоесета. Никога няма да разбереш на един човек намеренията на 100%, защото истината е, че колкото и на хората да ни се иска, не можем, никога няма да знаем наистина на някой човек какво му се върти в главата, абсолютно всичко е на базата на доверие, но ние никога няма да знаем наистина по какъв начин на този човек му действа мозъкът, как преминават конкретните ситуации, по каква карта преминават, по кой път какъв път провървяват. И имаме само единствено нашето собствено тяло, нашите собствени виждания, вярвания. Единственото, което имаме наистина е себе си, защото ние дори не знаем дали това, което виждаме, не е някаква холограма. Дали това, което се случва, не е някакси проекция на реалността. Единствено, което имаме е представите ни за света в нашата собствена глава и е добре да се съсредоточим върху това да ги разберем. И последно, между другото, последната ми точка е да кажа всъщност причината защо реших да го направя този епизод, защо реших да направя подобен тип видеоесета. Аз се казвам Ана Мария и аз навсякъде цял живот съм записала Ани, защото съм си мислила, че е супер трудно за хората да го запомнят. Не може да си представите колко време като малка не са ми запомняли името и аз съм се чувствала виновна за това, че имам дълго име и че едва ли не затормозявам мозъка на хората с това да ми запомнят името и че всъщност е грубо от тяхна страна да не запомнят нечие име. Ако се виждате вече примерно 5 пъти и ти още не знаеш, че аз казвам Ана Мария, братле, напъни го малко този мозък. Може да съм супер странна, неприятна и така нататък, ама
ама някакси 5 път се виждаме вече. Учители, колко време им трябва на ти учителя, запомня, че се казва Ана Мария, майко мила, хора, буквално бях от шумните деца, вие просто не можете да се напрегнете. И в някакъв момент бях просто така, да, Ани. Последните няколко години от живота ми наистина съм ги прекарала в това, като се запознавам с някой да казвам, да, приятно ми е Ани. А на мен това не ми е цялото име, някак си почнах да се срамувам от собственото си име, че е толкова дълго, аз толкова много си го харесвам и си нека да подкрепим Brain Rot Community-то и да съм такава като по-добре даже да ми казвате за най-лесно. Нали? Някакси не мога, защото някой го мързи просто да си напрегне мозъка за 2 секунди, да се срамувам от собственото си име. Много ми е омръзнало вече да съм така, като то все пак е много дълго, може да не е нищо лично. Сега съжалявам много, ама понякога е лично. Името на хората ни е едно от най-ценните неща. Да не мога да го запомниш, някакси така да се чувстваш малко зле. Та извода, който нека да направим днес, едно заключение на нашето есе е: не си виновен за това, че хората са тъпи. Това, върху което всъщност ти си виновен, е, че евентуално не се учиш достатъчно бързо. В момента, в който видиш някой човек, който не ти отговаря на изискванията, трябва да си кажеш, имам ниско самочувствие тук. Трябва да поработя, може би, върху това. Искам да съм по-добър човек от това. Не искам да имам такива хора в средата, а не да се задоволяваш по-малкото само и само, защото те е страх да останеш сам. Остани сам за някакво малко време само. Позволи си го това нещо да се опознаеш и виж как, когато ти се познаваш много по-добре, живееш живот сам, такъв какъвто винаги си искал, как изведнъж хората просто ще почнат да се нареждат по начина, по който ти искаш и те също те харесват, а някакси не се чувстваш, все едно непрекъснато трябва да се доказваш на някой, за да се почувстваш, все едно те харесва. По принцип, при здравословните взаимоотношения винаги ще бъде ясно. И последно, ако някога в живота ти някой те е отхвърлил и не ти е дал разговора, който ти си искал да проведете, как да го кажа по-мило? Така просто фащаш, фърляш, се заобикаляш с готини, забавни, приятни хора и просто да не ти пука. Това е. Благодаря, че гледахте днешното видео. Беше ми много приятно да пояпвам в рамките на 1 час. Надявам се видеото да ви е било полезно или интересно по някакъв начин. Беше съвсем много добре, че си ги изказах тези неща.